Добре дошли отново на Zipline to Palace Skies. Днес сме с едни много специални гости, които идват от Пловдив. За първи път ли идвате насам? Да, за първи път ни е. Много се радваме, че ще го преживеем това цялото нещо. Много сме ентусиазирани. Пътувахме доста, но смятам, че ще заслужава. Супер, радваме се да го чуем. Вие да споделите нещо допълнително? На мен ще ми е за първи път някакво преживяване и ми е малко притеснено. Здравейте, Сладури! Добре дошли обратно на земята. Много беше яко, много вълнуващо. Чудесно. Много се радвам. Елате малко настрани да споделите отново. Да, как беше усещането, като бяхте горе? Свобода. Скоростта беше малко по-бавна, но беше... очарователно. Се насладим повече на гледате това. Да, така е. Бих повторила още веднъж, просто заслужаваш си цялото пътуване до тук, за да го изкараме това преживяване. Мисля, че се справихме. Напълно. Нещо желаете ли допълнително да споделите с нашите последователи? Че си заслужава, заповядайте да се спускате тук. Заслужава си. Супер! Много ви благодарим, беше ни изключително драго, че дойдохте. Надявам се да се виждаме отново. И това е от нас. Последвайте ни!